Сега към една друга тема – злоупотреби и корупция разяждат община Сливен. Законите в общината отдавна не се спазват, заобикалят се обществени поръчки. Законът за устройството на територията не важи, когато се изгражда улица пред блока на кмета Кольо Милев. Сметосъбирането е поверено на фирма, която е регистрирана ден преди конкурса. Сигналите за злоупотреба се проверяват от прокуратурата в момента, а партия Атака многократно предупреждава за това какво се върши в община Сливен и по-специално каква е ролята на кмета Кольо Милев. Ако не се предприемат мерки за спиране на злоупотребите и не се потърси отговорност на виновните от прокуратурата и съда, от партията ще стартират подписка за искане за оставката на кмета Кольо Милев. От град на 100-те войводи, град на сините камъни и град, в който е роден големият българин Добри Чинтулов, Сливен се превърна в града на злоупотребите и града на фирма Биндер, или по-известна като фирмата на Батко и Братко, заради която 2008 година Европейската комисия ни спря милиони евро и уличи Батко, Веселин Георгиев, тогава директор на Пътния фонд, в конфликт на интереси. От град на възрожденци Сливен се превърна в града на Кольо Милев, настоящ кмет, на Йордан Лечков, бивш кмет, на Руси Големанов, общински съветник, адвокат, разследван от МВР, свързан с редица съмнителни сделки. Историята няма да запомни тези имена със сигурност, но се надяваме те да влязат в книгите на прокуратурата. Корупция облечена във власт или власт облечена в корупция, което и от заглавията на журналиста Георги Тамбуев да изберем, все ще е вярно за това, което се случва в община Сливен. В следващите минути ще ви разкажем и историята на корупцията и лошото финансово състояние на община Сливен. За да извърши проверка на финансовото състояние на общината е създадена специална комисия, която трябва да проследи всички договори и сключени сделки от общината. Какво се случва обаче? Комисията започва да работи, но и е отказан достъп до документи. От общинската администрация отказват да предоставят документи по договори и сделки с аргумента, че комисията няма право да проверява. Тоест, създава се комисия с решение на Общинския съвет да извърши проверка на финансите на общината, но същите тези общински съветници не разрешават да се извърши такава проверка. След редица молби и докладни на комисията са и предоставени избирателно отделни документи, от които не може да се установи какво е точното финансово състояние на общината. Сметната палата открива милиони левове задължения и нарушения при възлагане на малките обществени поръчки. От доклада става ясно, че най-големият кредитор, случайно или не, е фирма Биндер. 7 милиона и 800 хиляди лева към 31 октомври 2011 година. Общите задължения на общината към същия период са 9 милиона 164 хиляди 310 лева. Става дума за просрочени задължения по издадени фактури. Фирма Биндер извършва почти всички строително-ремонтни дейности в общината. Ето какво още казва за дейността на фирмата доктор Ганка Василева, общински съветник и председател на комисията за установяване на финансовото състояние на община Сливен. Фирма Биндер получи един голям парцел под формата на размяна, тъй като общината няма по какъв начин да се разплати с нея. А тя ги преотстъпва, доколкото разбрах, да лечебно заведение, което ще строи там болница. Частна клиника. Да. Като имате предвид, че ние сме един от градовете с най-много частни лечебни заведения. Болници, стационари. В цяла България. Са пълни, сигурно. Ами, някои не са пълни, но въпросът е, че върху тях не се упражнява контрол, въртат се едни пари на несъществуващи пациенти и несъществуващи доктори, т.е. дипломи се разхождат из лечебните заведения. За горива общината е сключила един договор на стойност 1 милион 471 хиляди 216 лева. И този договор е дълбоко засекретен. Знае се само, че без обществена поръчка е играно на борсата. Фирмите, които присъстват като възложител на борсовия посредник, са Бояна МГ и като изпълнител Елфрида Бургас. Справка в Търговския регистър показва, че Елфрида е счетоводна кантора, а единствената фирма Бояна МГ, която съществува в Търговския регистър, се занимава с туроператорска дейност.
Коя е фирмата? Идва едно гориво от някъде, никой не знае на какви цени, нито какво се фактурира, нито договор за комисионни, да има комисионен договор или някакъв договор за доставка. Нищо. И затова смятаме, по принцип това е така се работи, нали, не казваме, че в дадения случай е така, нали, тъй като трябва да има насрещни доказателства и съм сигурен, че компетентни органи ще достигнат до това нещо, но така се работи, когато е разработена корупционна схема. Те са двама борсови посредника, един е от София, другия от Бургас, които двамата след като са изиграли нали, купуването на горивата са дошли в град Сливен. Това е станало на 29 декември миналата година, 2011. Не, имена не са посочени. Има борсов договор, в който са посочени фирмите, които са играли, но са с двама борсови посредника. Не е игра на обществена поръчка. Аз направих официално запитване с отговор в Общинския съвет, който ми беше прочетен при целия Общински съвет. И заместник кмета по финансите Румен Андонов каза, че не е необходимо да се играе обществена поръчка. В разговори, които съм водила с хора, които са наистина икономически експерти, ми е казано, че цената е по-висока от тази, която се предлага на официалните колонки в бензиностанциите. Сега това е гориво за отопление, не е гориво за автомобили. Ето и още една машинация на общината, която също предоставяме на вниманието на органите на прокуратурата. От сметките на общината, които са запорирани, продължават да се плащат суми. Например, при запорирани сметки са изплатени 200 000 лева на фирма Биндер за ремонтни работи на булевард Георги Данчев. За това как може да стане това, споделя Валери Станчев. Как става заобикалянето? Това означава, че има някакви или нерегламентирани сметки, или има някакви странични доходи, които не се обявяват, нали, от общината и на тяхна база това се разплаща. Има фрапиращи нарушения относно, първо закона за местно самоуправление. Без решение на Общинския съвет се извършват дейности, които в закона ясно е казано, че трябва да има решение на Общински съвет. Откъде са дошли тия средства? И отделно, тези средства, които ги има в наличност и са целеви, нали, защо се използват за други неща? Зададах и въпрос на сесията при блокирани сметки, как става разплащането с фирми на общински съветници, които стоят в залата. Това е фирма Тритон на Здравко от ГЕРБ. Здравко, моя фамилията е. А какви услуги извършвате? Значи той продава строителни материали и е извършвал ремонта на втора основа на физкултурния салон. А други фирми, които така са получили заобиколно? Други фирми, които са получили, са фирми на които не са фирми, а са физически лица, пак от ГЕРБ. Да. И чакаме близки до ГЕРБ, до Десислава Танева, които са основните играчи в момента в цялата тази работа. Известният като Здравко Тритона е Здравко Костадинов, общински съветник от ГЕРБ и съдружник във фирма Тритон АД. Тук е редно да попитаме, как в състояние на запорирани сметки продължава да се строи. Станчев споделя още и как работи закона за устройство на територията на местна почва. Без решение на Общинския съвет и без да е включен в капиталовата програма, се изгражда улица пред блок 19 в квартал Сините камъни. Това е улицата пред блока на кмета Кольо Милев. За кметската улица фактите са следните. За обекта няма обявена процедура за изпълнител и няма назначен надзор. Липсва разрешение за строеж и технически проект. До момента са изплатени неправомерно при запорирани сметки 95 000 лева и е предвидено да бъдат изплатени още 220 000. Без строително разрешително, без да е гласувано средства, бюджет, нали, и всичко останало, се строи улица пред блока на кмета. Улица, където тя няма, дори в градоустройствения план го няма това. Сметосъбирането е поверено на фирма, която няма лиценз да извършва такава дейност. Дружеството е създадено няколко дни преди да се изключи договора с цел да получи временното изпълнение по договора за сметопочистване. В
този ред на мисли възниква няколко въпроса. Защо кметът е глобен за този договор от Сметната палата и финансовата инспекция? Как тази фирма е знаела, че договор на предишната изтича? Една от фирмите, които участват в учреденото дружество ProGroup Partners е Creonet. То е учредено с капитал в размер на 10 лева. Регистрирано е в Ямбол. Другата фирма е Diana Group. Тя е регистрирана с капитал 2 лева, с седалище в Сливен. Третата фирма B5555 е от Враца и основната й дейност е почистване на септични ями и канали. А това са прочутите сливенски палми, защото Сливен, освен че е известен с разкопаните си пътища, е известен и с българските сливенски палми. В този ден обаче вятърът не беше ги пощадил. Както се казва, всичката Колю свършил, само палмите останаха. Това са само част от злоупотребите и нарушенията на законите от кмета Колю Милев със съдействието на Общинския съвет. Партия Атака прави и ще прави достояние всички злоупотреби и сигнали за корупция, които идват от община Сливен. Ако задълбочаването на проблемите продължи и не се обърне достатъчно внимание на изнесените факти, от партия Атака ще стартират подписка срещу кмета. Защото данъкоплатците имат право да знаят как се управляват парите им, както и да потърсят отговорност за злоупотребите и корупционните практики в общината. Атаката продължава.